Здравейте! Ето да ви покажа след толкова плетене и разплитане какво се получи най-накрая. Ето я блузата, облечена как стои. Мене най-много ми харесва от всичко деколтето. Как се получи. А на гърба е... Вижда ли се хубаво? Повече от прекрасно. Малко дългичка се получи по моите разбирания и усещания, но пък и така. Не е никак лошо. Тук всъщност първоначално се бях притеснила, че няма да ми стигне тъмният цвят. Бях сложила само по един квадрат за раменете. Но после го преправих и сложих още един, за да си върви шахматната плетка навсякъде. Да е еднакво. Ето го как е. Навсякъде си върви на шахмат. И то всъщност това си ми беше първоначалния замисъл. И то оттам стана малко по-дългичка. Сега на 62 см. 62-63, но и с едно коланче може да се носи. Или да си я закащи някой. Кой както желае. Може с плътник, с бюстие, върху рокля лятото. Много сладка се получи. Ами, чакам да кажете какво ви е мнението и дали ви харесва. Да знам дали да се мъча по-натам с някакви други цветове да я правя. Чао!